Ето ни обратно в предаването конкретно една много съществена среща с професор Донев, който освен професор вече е един много завършен програмист. Човек, който вече е и в служба за всички нас, хора пострадали от технологичното време, хора зависими от своите устройства. Вървим сега натам към това, което той направи за нас, към Когнитивния център за дигитална рехабилитация или казано пряко КЦДР Бездичево. Стигнахме до момента, в който успяли сме да намерим мястото, успяли сме да паркираме, успяли сме да минем психологическия тест и вече отиваме към денят ни в КЦДР, настолните игри. Искате ли да очертаете някои по-интересни моменти от игровите зони, които предлагате? Това са игри, които стимулират мисленето и изключват употребата на дигитални устройства, така наречените настолни физически игри. Играта, която залагаме основно, се нарича Колко бяхме. И е игра предназначена за по-висока възрастова група, между 100-160 годишни хора. Ето. Значи има и възрастови групи. Все пак да го кажем и това. Има, възрастови, има от 0 до 3 месеца. И какви когнитивни способности развива тази игра в участниците? Ще ви кажа, играта Колко бяхме е с много прости правила. Застават 4 човека, така че всеки се разкрачва и взема по 2 места, по 2 позиции. След което се тегли карта и този, който е който първи тегли картата, дава на втория, който изважда според символа от картата, отваря още 2 карти. И този, който му е дал първи картата, трябва да познае втория символ и да го каже на третия човек. Ако третия човек не отгадне символа от картата, той тегли 2 карти и дава на втория, който е до него, който пита вече първия за втория символ от втората карта. Успяват ли хората да се справят с всичките условия на играта? Или? Не успяват и тези, които не успяват, ние ги елиминираме. Как ги елиминирате? Точно как става елиминацията? Единият вариант е пускаме ги от... Там при нас има язовирна стена. Пускаме ги от стената. Другия вариант е просто ги прогонваме от страната, защото така се каже, тяхното поведение е срамно и безотговорно. Тоест, все пак това си е доста сериозна работа. Да бъдеш участник във вашия център и да се рехабилитираш. Абсолютно. Имаме игра, която се казва, тя вече изисква малко повече въображение. Виждаш ли триъгълника? За колко годишни е подходящо? Тя е, да речем, 18-65. И виждат ли триъгълника 18 годишните, професоре? Ако триъгълника е към тях, го виждат. Ако не го виждат. И за тези, които не го видят? Те са 3 триъгълника. 3 триъгълника се въртят на 4 квадрата, като всеки триъгълник е успореден на един трапец. И когато двата квадрата се разменят, тогава вече този, който е видял триъгълника, трябва да каже на този, който държи трапеца. И трапеца и триъгълника образуват фигура, която този, който не знае къде е триъгълника, вече казва на държащия на втория трапец, казва къде е триъгълника. И това какви когнитивни умения възвръща в участника? Играта няма никаква цел. И никаква възвръщаемост? Никаква възвръщаемост. Единственото, и вече мога да го кажа като голям напредък в това отношение, че човек открива в себе си, открива какво му липсва. Какво му липсва? Дали му липсва триъгълник или квадрат. Това вече наистина носи някаква полза за човека, който се намира там. Да. И много от хората излизат така, с триъгълник, други излизат с квадрат. Просто така и цял живот така го карат. Има ли други интересни игри, за които трябва да знаем със сигурност? Има една игра, но на мен е неудобно да кажа как се казва. Няма как да се перифразира, няма как да... Тя е сексуална игра и
е за малко по-специфични моменти. Ами ето тук пак стигаме до едно физическо ниво, което в технологичния свят е всичко, ние трябва да си го представяме и трябва да ви кажа, че сега като казахте, нали, за това, много ми се ще да ми кажете във вашата програма, можете ли да намерите партньорът си мечта? Може ли човек да се завърне, как да кажем, към любовта, към... Може. Това е вече влизаме в програмата на Почеши котка. И това е за хора, които си търсят партньор. Да, разбира се, това е кодирано название, нали? Но там вече партньорите се търсят, ние ги пускаме в непознат град и с помощта на специални джокери те започват да се търсят. При някои хора отнема 10, 15, 20 години, зависи. Други започват на 20 годишна възраст и се намират на 80 години. Зависи как се плати. Ако нали, платиш добри пари, бързо намираш. Така правим, че нещата да се случат. Имате ли много зависими хора, които идват за да се рехабилитират заради въображаемите си връзки с чат-ботове, с устройства, така да го наречем? Хора влюбени в технологични устройства. Да, има, но вече да ви кажа, от 27-8 години, откакто работим, никой не идва. Сами сме там. Искате да кажете, че вече сте помогнали на страшно много хора, предполагам? Много хора, даже ние самите стоим там и се чудиме какво правим там. Но стоите, вие сте си там. Да. Тоест, ако човек сме на една пейка. Аз, Валю, жена му Силвито, имаме там, гледаме едно кученце, Роко. И имаме един, той от Бангладеш го намерихме един на границата, го беше ударил ток и го беше опекал целия. И ние мислихме, че, защото често се случва там в нашия район, сърнака, заблудена сърна, като мине през границата, къде шибне тока и я изпича и ние я изяждаме. И това го намерихме така изпечен. И тък му седнахме, викам, това е сърна, нали? Обаче, тък му да го едеме, мислим, че е сърна, и той каза, чакайте, не ме яще, аз съм от Бангладеш, се оказа, че е някакъв българин, който е заминал там и се е оженил за някаква индонезийка и решил да се върне тук, нали? И той пък интересно, че той пък много такъв миришеше. Не са хубави тия работи сега. Обаче виждате ли вие как сам ни отведохте към следващото, което трябва да знаем за вашия център? Да. Какво меню предлагате? Сливи, основно сливи, сини. А дигитална разядка? Има. Много ми се ще наистина да ни опишете един храноден. Аз ще започва се сутринта с синя слива, накисната така в хубаво вино. Знаете. Изпива се виното, изяжда се сливата и костилката се слага тук отпред на езика. И така ходиш цял ден. До следващото хапване. Да. После на обяд слива, пълнена с слива. Значи сливите ще дадат важни за лечението ни от всякакви дигитални зависимости. И вечерта двойка сливи с ордьовър слива. Не е ли малко еднообразно, професор, или то нарочно е замислено да е така? То нарочно е така направено, за да може човек да се концентрира върху менталната. Да не мисли чак толкова за ядене. Просто едни сливи в най-различни вариации. Да. Слива вариация, така да го наречем вашия храноден. Има и сливова ракия, нали? За тези, които обичат да фиркат, има и сливова ракия и така. Така при нас е такова. Много е отворено и много е човешко. Значи, стига да може да се добере човек до... Стига да дойде. Да. Хора не са се връщали от това. Хубаво е и да го намери първо, защото ние разбрахме, че то не се открива лесно. Аз ви казах, от Етрополе има един път там Чичо Звездио. Той държи. Да. Той знае. Кажеш, добър ден, така и така, изпращаме професора. Той ще ви отвори, един черен път има. Не разчитайте изобщо на вашите технологични джаджи да ви закарат до този така важен вече за човека център.
Защото да. ние вече пострадахме от това време, професоре. Имаме нужда точно от такива хора като вас, от такива специалисти, които сте събрали около себе си. И ние имаме такива нужди и дано по-скоро го отворим този център, да тръгне тая работа. Искате да кажете, че той още не функционира, но е така заложено е в програмата. Всъщност, за кога сте го заложили да го откриете? Вижте, ако примерно сега почваме, нали, да речеме, Да. предполагам, че до 2-3 дни би трябвало да е готов. И тогава... Защото то е една маса. Една масажна маса, има една закачалка, като влезеш, се съблечеш. Това е. То няма нищо. Даже и това няма. Не се казва... Ама на човек, който е отишъл да си събере акъла, не му трябват много неща. Няма, колкото да седнеш, една тоалетна чиния има. И това е. За кои хора е подходящ този ваш център? Нека да очертаем вашата публика, която ще се запъти към това място. Понеже този въпрос неподготвен ме хващате, нека да направим една пауза да се подготвя. Да, все пак е важно наистина, защото това е важна информация. Да. Все пак не могат да идват всякакви хора. Не могат. Трябва човек да се разпознае, ако не се разпознае, просто това не е неговото място. Така е. Ето и сега ще ви отговоря. Малко време ми трябва. Връщаме се след малко, а вие въдете тефтерите и химикалките, за да си запишете, защото тепърва важните разговори предстоят тук при нас.